Ето сега минаваме по моста. Кюрпюзу се казва. По пътя за Ялова. Отгоре. Гледайте сега тук какво става. Това е над Истанбул. Не, над беше, нали Буша? Тая магистрала. Над Босфора. Ето тук, дали ще се види, не знам. Ето е водата. Ето срещане по стъргачите. Ето само, че камерата ми е лоша и грее слънце. Ето тук, виждате ли отгоре града? Стени, мамата си часа. Бързо Босфора. Камиони, май да снимам от другата страна. Като минем камиона тогава. Ето отгоре, горе-долу, ако се вижда нещо. Босфора и отгоре блоковете там, отзад небостъргачите, там отгоре. Такива мостове има от Швеция за... Не, от Дания за Швеция. По не знам колко хиляди километра дълги мостове. Да. Такива има в Северна Европа. Ако сте пътували от Дания за Швеция или Норвегия, ние сме пътували, ще видите същите, само че тук са едно до друго, защото се минава Босфора. Ние сме минавали през Швеция за... Не, Дания, Норвегия. Такива километражни. Високи мостове и така нататък. Он е 70 евро, а 50 да. Он е 70 евро, каза моят съпруг. Това е колко? 50 лира, нали? 55 лири. В момента лирата е 33. 1 евро или 1 долар беше. Ние сменихме долари. Аз ги смених с моята приятелка, ходихме в банката и беше курса 33 лири, 1 долар. Значи колко каза Буша лири е 50, колко каза? 2 евро някъде, да. Няма 2 евро. Да. А там горе в Северна Европа, ако минеш, ще дадеш 50 евро. Но така е стандарт, си е стандарт. Който иска добре, трябва да плаща. Ето ви войниците, моите войници, моята войска, зелената, погледнете. Садени на ръка, боцкани преди сигурно 5-6 години, 10, не знам колко време му трябва на една туя. Не знам, не мога да ви кажа, обаче на мен ми е достатъчно това, което виждам по шосетата. Ето тук бензиностанция. Може да дойдете, да си пинете, да си хапнете, да си odpoчинете. Ето го багера бачка, ето долу има, не знам, рафинерия. Сигурно. Ето и от тази страна същата работа. Светът нощно време, като дискотеки, може да си спиш, ако имаш каравана, ще си легнеш, ще си наспиш, ток имаш, продължаваш на другия ден, караш 200, 300, 500, той иска да мине по щам. И така нататък. Сега ще паузираме, след малко пак дръвчета. Значи тук това зеленото отстрани всичко правилно на ръка. Като топки, зелени, като тутманик, така зелени топки. Едно до друго ги буцкали. Тук се вижда, аз не можах да го снимам. Тутманици правят хората, тутманици. Не само бюрек, тутманици правят, да. Ето тук някакви стълби има нагоре. Какво правят, не знам, но го правят много добре. Казвам ви, да се учиш от тях, няма да сбъркаш. Ето ги тутманиците горе, гледайте. Това са туи и не знам какви си топки зелени. Като тутманик. Майка ми правеше такива тутманици с топки. Като го нареди, ето ги горе въгъл, гледайте сега. Това го нема и в Германия, нема го. Те поне уния там имат вода, не им трябва. Ма и те залесяват, и те горите си ги гледат. Ето, гледайте. Мен това ми е кеф да гледам, друго не ми трябва. Гледайте. Мале. Ето са. Борчета насадили. Хем няма свлачища, ето ги борчетата. Войниците. Като завали дъжд, не се свлича. Всичко е изкуствено. Кога ги разсадиха, кога ги размножиха, ето ги усреща. Гледайте сега пак. Топки. Тутманик. Питки. Една до друга. Питка. Красота, бе. Да ти е кеф само по магистралата да ходиш. Аз съм видяла и Ая София, ние сме видяли всичко. Ма те отдолу, как беше това Буша? Отдолу с
обърнатата глава, дето плаче. Бункерите. Бункерите сме видяли, сме влизали от едно време от Константинопол. Всичко сме видяли. Ме ми стига тук да им гледам топките зелените. Гледайте, хора. Ето ги цветята пак. Е, така си пътуваш и си гледаш, много те интересува. Супер, гледайте, гледайте. Да, пак мост. Ето, долу се вижда. Голями мостове. Ето има някакво село ли, какво е? Къщи. Какви мостове, гледай. Супер. Няма дупка, няма кръпка. Писта. Да. Красиво. Значи тук видях отгоре, там също се вижда. Имат специални канали за поливане явно, защото точно като канал. Там също е това, виждате ли? Бялото. Това са някакви от бетон направени като канал. И водата да не пада на шосето, да прави свлачища, тя се отклонява по този канал, такъв някакъв, отворен. Даже не знам дали канал се казва. За да си, ето го, там въгъл. Сега ще дойде от тази страна и ще им го покажа. Много красиво. Направили умната работа. Да, сега ще го покажа още един. Ето среща го има. Какво казваш? Ето го. Ето ги. Вижда се, това бялото. Тук не е пътека за ходене, а оттам се излива водата, която тече, ако има дъжд, нали, и се излива някъде надолу. От бетон направени. Да. Такива, как я викат, не знам на български. Ето го и тук същото. Виждате ли го? Това. Ето го. Вижда се. Водата да се излива надолу. Хората мислят, ама... Да, няма свлачища. Да, ето ги топките. Гледайте сега какво правят тук. Погледнете ги, топките. Ето ги, наредени са, виждате ли? Ето ги. Красота. Тутманиците. Моите зелени тутманици. От Боже Господи. Пълним се. Гледай какво е. Борчета туи и те... Не знам какви сте дървета. Трябва и аз да си купа си насадим в градината, ама няма място. Няма място. Ето ги. Тези страничните. Канали за изливане на вода, със сигурност. Да, сега ще влезем тук в два тунела. Идват. Ще го оставя да върви. Ето, вижте хора, ето тук до бум, тече водата. Да. Насадили си и тук дръвчета. Супер са. Много са модерни. Вчера в този мол в Флория страшна работа. Имаше един магазин вътре за столове за масажи. Някакви гаки от бъдещето дошли тук. Не знам. Страхотен мол. Аз не можах да снимам, защото бяхме с кучето и трябваше да излезем. Страшна работа. Пак ще отидем. Няма значение. Време имаме много. Ето им тук стените. Ето има тръби навсякъде. Къде ги видяхме? Мисля, че в Сърбия бяха така. Тръби за изливане на водата. Да, ето цветя. Гледай колко цветя. Ето. Оп, чай да направим камерата да е хубаво. Даже той е тук най-обикновен тунел. Най-обикновен. Сега ще излезнем, ще видим нататък. И е хладно. Да, при нас прозорците сами се затварят. Преди да влезем в тунела, ние се очудихме. Моя мъж оня ден ми вика, това беше в Сърбия. Вика, защо затвори прозорците? Вика, не съм ги затворил. Те сами се затварят. Защото имат камера има на колата отгоре някакви. И преди да влезеш в тунела на 200 метра, може би 300, се затварят сами. Си правихме експерименти да видим. Защото ние не ги затваряме, обаче явно така е направено, за да няма, нали, да не гълташ газ, ако има в тунела газ или нещо такова подобно. Сами се затварят прозорците, но по-добре. Така, ето тук долу. Сега ще спреме пак. Хюсейни или... Ето тук табела. Ето ги борчетата, миличките. Гледайте, усреща пак. Там. Ето тук. Ето ги. Мините борчета. Гледайте какво става тук.
Насъдили са ги и това е, брат, че ще садат, бе. Ето, копаят и работят, гледайте ги. Пак правят нещо тук. Нещо са измислили. Непрекъснато правят нещо те хора. Не седат. Ето. Не знам, ето Баущеля, има строителна площадка е там горе. Ето, какво правят, не знам. Нещо работят. Анкара и Куча, ели, това е големия път. Ето ми борчетата, ето ги моите борчета. Той камион ми пречи сега. Тук има някакъв град. Голям, ето къщите, я да има хубави къщи, голям. Има много богати хора тук, в тази държава. Много, има и много бедни, ама кой как си го направи. Да. Ето това е всичко стена. Гледайте какво е. Това е правено, има някакви чучурки за водата да се излива, когато вали. И някъде е канализирано, да. Ето борчета. Тук пак насъдени. Едно до друго, като войници. Да, сега ще направим пауза. Моите цветя, розови цветя, виждате ли? Гледайте тук. Цветя розови, гледайте, гледайте. Да, навсякъде. Ето. Ето ги розовите цветя. Не знам как се казвах, имаме ги на село тея. Баба ги имаше на село, па и там надолу. По Южна България ги има много, защото го издържат на жегата. Им трябва, ето ги цветята. Да, издържат и затова са ги насадили, те знаят, разбират. Ето ги дърветата, гледайте сега като войници, цака. Борчета. Те не са и поникнали тук така. Да, ето ги усреща. Може да си пътуваме, не знам, до Диарбекир. Същата работа. Абсолютно. Ние не си направим една по-голема екскурзия до Багдад, ще минем през Курдистан. Ето ги, гледайте, това са боцкано, за да бъде зелено и да е хладно. Ето ги, боцкани. Как ни омръзна на тези хора, не знам. Явно така е, всеки район, окръг е задължен да озеленява. Иначе бой по главата, братче. Да, съдат, да не съдат пред кръчмите. Ето, борчета. Ето, навсякъде. Така трябва. Озеленяване, ето, отсреща пак. Гледайте, моля ви се. Ето ги наредени са, то се вижда, просто се вижда, гледайте. Топки. Ето горе. Да. Красиво. И приятно. Няма друса, ето камерата не мърда. Не друса, братче, не мърда. Няма трескане като Гърция. Ето ги борчетата. Това е лянго, да, мой мъж вика ми, то вика така, иначе скучно, вика, не може, трябва да те друса. Гърция е грозна, абсолютно грозна. Това е от границата с Сърбия до Солун и от Солун до турската граница. Тресеш се, брат, че си избиеш зъбите. Камъняци, нищо. Треволяци. Да. Точка по въпрос. Пауза.